кажа две думи, след това ще обяви победителите, аз ще дам наградите. Искам да ви благодаря, че за пореден път дойдохте на състезание на Софийска окръжна фидер лига. Отново имаше доста интересен риболов. Последно не се знаеше кой е първи в общото класиране. Имаше изненади в секторите, особено сутринта с силен риболов в първи сектор. Ще обявиме наградите. Първата награда е от Слави Шария 253 Карбайт. Отбор Редница. Стимул, когато ще стане малко риба, да има стимул да си имат стимул и други риби. Браво! Може и най-приятна компания да им дадете. Снимам. За най-малко риба. Стимул да убиде повече риба. Така. Браво! Най-голяма риба, 9 кг, 625 грама, Мариан Шиманото. Готва! Захранки И да се закотвиш другия път. от Жора Войвода и Терминатор Байт. Много пъти я спечели. Без жреби. Един път да вземеш без жреби. Браво! Трето място, отбор Шиманов, 30 кг, 475 грама. Браво! Имате на трето място. Както Жора Войвода, Терминатор Байт, захранки, дипове, бути, пелети. Второ място, отбор Кракра, 31 кг, 975 грама. Браво! Хубаво, беше Джими да кепва рибата, иначе не знам. Браво, Джим! Ето, И това е мъстора по принцип. И първо място, Fish BG, 41 кг, 920. Браво, Васили! Бокурци! ето за първо място. Много страшно. Благодаря на всички и ще се видим в следващото състезание. Браво!